Продължаваме с следващия ни гост и следваща тема. Добро утро и добре дошъл на Юлиян Петров, представител на КТ Подкрепа. Учителски заплати чисто, поне 1500 лева. Един ваш анализ беше разпространен вчера. Това става на фона на хвалби, че имаме повишение и наистина има повишение напоследък. Стъпаловидно. Че образованието е приоритет, че най-голямото повишение на заплатите именно този сектор образование 20%, ако не правя грешка. Точно. Добро утро на вашите зрители. На мен ми се иска, освен за заплати, да поговорим за другите неща в това изследване, но сякаш заплатите, за които говорят и младите учители, които очакваме да влязат в системата, вече са по-близо. Очакваме едно следващо увеличение от 20%, което се надяваме, че стане или януари, или до март месец във всички образователни институции. И всъщност това ще бъде една хубава стъпка в правилната посока и с обещанието, че до края на този мандат, при управлението на това правителство, ще се доближим до 1500 лева, ако ни ги изприварим, разбира се, като брутно възнаграждение. Колегите, млади учители, гледат в чистото трудово възнаграждение, което за сега е доста по-малко, като чиста сума. Но оттам нататък, навсякъде по света, учителя е учител заради това, което се очаква от него, заради признанието учител и заради обществения интерес към тая професия и кредита на доверие към него. И всъщност всички неща, които ние визираме в това изследване, те разбира се не са и нови, те са наслоявани последните 10 и повече години, така визират професията на учителя като професия, която е уважавана, която е сред децата и която е освободена от ненужните натоварвания и несвойствените дейности, които и сега изпълнява българския учител. И в този ред на мисли, съвсем така набързо мога да кажа какво изкристализира от това изследване. На първо място, може би нещо вече старо, което обаче не се променя, високата бумащина в системата, административната натовареност във всички образователни процеси, от която не винаги следва нещо смислено. Някои от тези процеси са много важни, но други от тях остават... Може ли пример да дадем нещо излишно, което ние не подозираме, като пример за бумащина, която е затрупала български учител и отнема голяма част от свободното му време, вместо да си измисли как добре да представи урока, интересно да прикове внимание на учениците, трябва да попълват ли? Какво му правят? Няма да ни стигне времето да изборя всичко, но в часове може да измерим, че това отнема на учителя около 3 часа допълнително, освен конкретни занимания с ученици. Седмично. На ден 3 часа допълнително да попълваш някакви неща. Разбира се. Много са този тип натоварвания. Тук може би е много актуално едно изречение на руския министър на образованието, която казва за учителя е необходимо да има само 3 неща. Електронния дневник, разпределението и тематичния план и нищо друго повече не му трябва за това да бъде учител. Тъй, че много са нещата, които ние трябва да овладеем. Нали, това е един много важен и много важни процеси на експертно ниво, но на този етап 97% от учителите в България в една наша анкета казват, че не усещат последните 2-3 години намаляване на бумащината и това е един много сериозен разговор и много сериозни процеси, които трябва наистина да облекчат учителя. Свързано с огромния стрес и натоварване на самия учител. Те натоварват учителя. Чули сте го от много учители това, че трябва да пишат доклади, отчети, прогнози, страшни неща. Кой има полза от това? Ученика няма полза. Кого облегчават? Като натоварват учителя, кого облегчават? Тази работа някой задължително трябва ли да я свърши, кой е той? Или може изобщо да не се върши тази работа? Въпрос на разговори и на преговори. Макар че системата става дигитална и всъщност администрирането става дигитално във всички има процеси. Министерството на образованието има един голям сайт, но има освен това още поне 20 на други сайта, които са свързани с някой проект, с някоя стратегия. Ние предлагаме и ще предложим сега всичко това да се обедини на едно, защото натоварването е огромно, но от много от този тип дейности ученика няма никаква полза. Родителя няма полза и обществото няма полза. Администрирането на този тип дейности нека да се става от конкретните администратори, длъжности, които ако трябва да се появат в образователните институции. Загуба на полезно време, за което може на децата да се отдели. Да бъде отделено за децата.
стреса на учителя също е нещо много важно, което е визирано в това изследване. Български учител е подложен на така един сериозен натиск. Той е разбираемо от българското общество за по-добри резултати, но той сам без необходимото партниране от родители, от институции, от Министерство на образованието, няма как да обърне резултата подходящ и очакван от българското общество. Защото и сега български учител и директор са притискани от Министерството, от регионални управления, отменят се заповеди на педагогически съвети. Когато един ученик е наказан по-строго според родителя, тогава много често Министерство и регионални управления вземат страната, дори отменят решение на педагогически съвети. Тоест, въпроса за дисциплината, въпроса за поведението, това са едни много важни политики, които на този етап не са достатъчно ефективни. Благодарим ви. Темата е с продължение. Не, замислих се сега, ако трябва да се сади след предаването, да пишем описание на всеки разговор, каква е била целта, разказ как е протекал, какви са поуките, какви са идеите за следващи подобни разговори, какво ще е по-различното. Последно изречение, за предаването на следващия ден. Последно изречение, ако ми позволите, нека да оставим български учител на учениците и едно от предложенията на колегите беше закон за защита на учителя, което звучи много интересно. Тоест български учител има нужда от една защита и от един кредит на доверие. Много пъти сме го казвали, дай Боже да го доживеем. Закона или доверието? Защото за закона направо ми стана лошо, като го казахте. Няколко пъти ни го предлагат. След като се предлагат дори от родители, нещата не са в най-правилната ситуация в момента. Дай Боже да почнем да я променяме. А колкото повече Министерство и регионално управление слушат учителите, толкова по-бързо ще намерим правилния път. Благодарим ви. Разбрахме, че не само парите са проблем. Благодарим ви. И аз благодаря за интересната тема.